Здравейте хора, днес ще играем на Зомби Андреас, най-старата версия на тази игра. И както виждате, тя е по-руски, защото аз не можах да намеря английската версия. И предполагам, че английската версия е като изгубена медия. Така, хайде да натиснем начална игра. Къде трябва да натисна? Не го разбирам този руски. Не. Не, как да го махна това? Къде трябва да натисна сега? Какво стана? Какво? С този ли че игра? Двигателя не работи. Нямам бензин. Гадна кола. Здравей, зомби. Искаш да те удара с палката? Млъква е, бе. Млъква е да не ти лепа, да не ти мушат тази палка в... Убих го. Още едно иде. Няма значение, хайде да отидем. Тази кола работи ли? Да, работи, слава богу. Къде трябва да отидем сега? Значи, това сигурно е червения флаг за да избягаш от инфекцирания град и това точно аз ще направя. И това, което научих е, че трябва първо да отидем ето тук, за да вземем някакво walkie-talkie и това ще направим. Сега сме до един продавачик тук. Къде трябва да отидем точно? Сигурно по тези стълби горе. Ей, продавачик, там ли си? Добре. Не знам какво ми казва. Сигурно казва дали ще купя нещо. Да. Бензин мога ли да купя? Нямам туба с бензин. Нека да купим малко храна и да купим малко SMG. Нямам повече пари. Добре, хайде да се махаме от тук. Ето, пристигнахме. Бронежилетка, браво. Сега зомбитата няма да ме късат толкова лесно. Добре, полицейска кола. Чак да проверим. Намерихме walkie-talkie. Чувате ли Хънтър? Няма значение, аз се махам от тук с полицейската кола. Ето го, чак да го убия. Да как скача. Гаден Хънтър, мръсен. Това е вещицата. Хей! Не можах да сплаша по някаква причина. Да, бензиностанция. Бързо. Ти не ги взимаш с И. Чувам вещицата. Бързо налей бензин и се махай. Вещицата хвана май някой. Сега имам достатъчно бензин. Нека да отидем ето тук. Да отидем ето тук. Кои са тези? Не, гадни кръци долни. Не, shit. Убих ги, но си изгубих бензина. Губих си... Гаден мръсник. Хубаво, че съм с жилетка. Леле! Не! Какво стана? Деле Хънтъра... Защо не мога да стрелям? Хънтъра! Хънтъра! Магаден Хънтър! Леле, майко мила! Аз не знам сега откъде да ходя. Чак да презаредя колата с бензин. Някой дойде с нас. Не, защо? Аз не исках да нямам от храната. Още една дойде. Леко, Мари. Ето, презаредих колата, качете се. Бързо, качете се. Добре, ако искате се качете, умрете там. Помислих, че имам подкрепа, но нищо нямам. Значи от тук, нали? От тук. Майк, ти ли си?
Просто има няколко хора тук. Не се преобръщай. Така, леко внимателно, да. Каква е тази полицейска кола? Дали няма да ме стрелят тези гадни? Ма да внимава на къде пък ходи? Защо ме стреля? На майка му в газа пък върви на пътя. Значи ето тук ли? Ето тук сме. И звъним за помощ. Какво? Нали сме тук? Не, зомбитата идват. Добре, нека да ме предпази. Значи да сме точно ето тук, нали? Да. Имам още група, браво. Слушам Хънтъра. Това не ми харесва. Бързо. Те го отрепах. Хайде, елате да не спасите. Застреляйте това момиче. Така. Ето, имаме 1 минута. Ето ги. Те винаги към мен идват. Винаги към играч. Леле колко идват. Леле майко ме. Ето почват да ми звънят. Сега идват и трябва да се приготвим. Леле. И вещицата. Къде? Ето го идват. Леле, вещицата ме гони. Бързо. Вещицата ги отрепа. Ето и сега тя гони и друг да отрепе. А пък ние избягахме. Лош приятел съм. Благодаря на тези хора, че ме спасиха. Без них щях да съм мъртъв. Грешно за них. Но те бяха добри. Да почиват в мир. Добре хора, това беше. Избягахме от зомбитата и... така. Чао!